За първи път се срещнах с Малкия принц, когато бях на неговата възраст. Увит в жълтия си шал, излезе от една книжка с сини корици, тънка, илюстрирана от автора, издание 1966 година, в превод на български език от Константин Константинов. Прочете ми на глас говерантката, която тогава се грижи за мен, защото аз не можех да свърша сам тази работа. Научих се да чета и да пиша едва на 11. После често съм се чудил на какво ли се е дължало това закъснение, особено като си ме предвид, че и до ден днешен си изкарвам хляба с четене и писане. Може да е било форма на някаква дислексия, а може да е било страхопочитание пред думите. Тези, които излизат под ръката. Можел съм да ги произнасям, но не и да ги пипам с молив и дори с поглед. И до ден днешен има думи, които ме връщат в тази детска безпомощност пред думите. Тези на Антуан де Сент-Екзюпери са точно такива. Първата вечер заспах върху пясъка на хиляди мили от всякакво населено място. Бях откъснат от света повече от корабокрушенец върху сал сред океана. И сигурно си представяте моята изненада, когато сутринта ме събуди странно гласче. То каза: "Моля, нарисувай ми една овца." Какво? Нарисувай ми една овца. Скочих на крака, като че ме бе ударила мълния. Огледах се внимателно и видях едно необикновено момченце, което ме разглеждаше сериозно. Не ми изглеждаше нито заблудено, нито че умира от умора, нито че умира от глад, нито че умира от жажда, нито че умира от страх. Ето най-хубавия негов портрет, който по-късно можах да нарисувам. Така или иначе, Малкият принц дойде за мен по въздуха, с човешкия глас. Както митовете, а и някои приказки, които се предават от уста на уста, затова вярваш, че не са измислени, а наистина са били. Имало едно време. Но има и още една, дори по-важна прилика между митовете и Малкия принц. И той като тях отговаря на най-важния въпрос за човека, независимо дали го съзнава или не. Дали е безсмъртен. Казано с други думи, тази тънка книжка те спасява от ужаса на смъртта. Вълшебен помощник е за теб в тази трудна задача. Затова, макар че харесвам много книги, винаги бих гласувал за Малкият принц. Мисля си, че за моето поколение голяма роля за разбирането на Малкия принц изигра комунистическия лагер, в който минаваше младостта ни. Ако нямаш шанса или смелостта да избягаш през граница, единственият изход от него ти остават книгите бягства. Сент-Екзюпери беше написал такава, дори нещо повече, като че ли създадена специално за хора, на които им отнете свободата. Представям си с гриф, задължително да се чете в затвора. На глас, разбира се, може и от надзирател. Най-малкото заради гледната точка от астероид Б612, от небесата, откъдето всичко тук долу, манифестациите и милиционерите, насрещните планове, партийните повели, фанатиците и измамниците, ставаше дребно, като муха, което можеш, стига да пожелаеш да размажеш с един замах. А и въобще летенето, през 60-те и 70-те години в София имаше мода да заведеш любимата си или поне любовницата си на летището, да пиете на терасата аероконяк и да гледате кацащите и излитащи самолети. Плахо доказателство, че извън лагера има друг свят, без който любовта тук в нашия не е възможна. Може би точно защото бяха излезли под ръката на пилот, простите думи на Малкия принц, лисицата или розата, разпитаха всякакви там идеологически мрежи, исторически цели и патетични пози. Превръщаха ги в пустинен пясък, който вятърът отвява. Връщаха моралното достоинство на човека. А морално значи трансцендентално, закрепено някъде отвъд облаците.
Даваха му шанс отново да бъде той самия и да не се срамува от себе си. Малкият принц сякаш е написан, за да потвърди една фраза, която дядо, впрочем те с Екзюпери са почти връстници, раждат се с раждането на 20 век, та дядо обичаше да повтаря. Във всеки човек живее един по-добър човек. Това разбира се утопия или по-точно автоутопия, в която може да съществуваш без ограниченията на съществуването. Да си такъв, какъвто искаш да си, а не такъв, какъвто си. Обществото, разбира се опитва да скрие от теб този твой идеален образ, да те накара да се откажеш от него, защото той ти дава коража да защитаваш уникалността си, да се съпротивляваш или поне да не се подчиняваш. За съжаление, разбира се, последна сметка обществото побеждава и ти започваш да говориш за бридж, голф, политика и въртовръзки, както Екзюпери сам обвинява себе си. Романтиците, които никога не са се отличавали с особена симпатия към обществото, разполагат тази автоутопия на Аза в детството. Дават и неговото име, защото само то може да я съхрани. Това обяснява защо Малкият принц е дете, макар че книгата е за възрастни. И защо децата ги съдят, макар че го правят неволно, само с присъствието си. Малкият принц бе пребледнял от гняв. От милиони години цветята произвеждат бодли. От милиони години овцете въпреки това ядат цветята. И не било сериозно да искаш да разбереш защо цветята толкова се мъчат да си произвеждат бодли, които никога не служат за нищо. Не била важна тази война между овцете и цветята. Не била по-сериозна и по-важна от сметките на един дебел червен господин. И ако аз познавам едно единствено цвете на света, което не съществува никъде, освен на моята планета, а една овца може някоя сутрин да го унищожи с едно движение, ей така, без да си дава сметка какво прави, това не е важно. Той се изчерви, после продължи. Ако обичаш едно цвете, което съществува само в един екземпляр сред милиони и милиони звезди, това стига, за да си щастлив, когато гледаш звездите. Мислиш си, моето цвете е там някъде. Но ако овцата изяде цветето за теб, сякаш всичките звезди угасват. И това не е важно. Не можа да каже нищо повече. Внезапно избухна в ридание. На една звезда, на една планета, моята планета, Земята, имаше един малък принц, когото трябваше да утеша. Прегърнах го, залюлях го. Чувствах се съвсем несръчен. Не знаех как да стигна до сърцето му или поне да го доближа. Впрочем, 20 век, който се усъмнява във всичко, се усъмнява и в детството като територия на невинността. Заселва го с чудовища. И едно от най-коварните от тях сякаш е Лолита на Набоков. Малката съблазнителка, обвита в вуала на невъзрастността, заради която е осъден малодушният възрастен Хумбърт. Децата са се оказали едни по-опасни възрастни, защото вършат същото като тях, но не отговарят за деянията си. Автоутопията на романтиците се е превърнала в антиутопия. Романът на Набоков, написан 10 години след Малкия принц, може да се чете като негово задочно опровержение. Неуспешно, впрочем, защото моралният провал не е на детството, а отново е на възрастните, които са успели преждевременно да го превземат, да го заразят с желанията и мотивите си. Недокоснато от тях, то продължава да съществува в своята мамеща непоквареност. Та ако ще и на друга планета, да го виждаш само ако вдигнеш поглед към звездите. Малкият принц разиграва среща в пустинята между възрастния Екзюпери и собственото му детство персонифицирано, превърнато в приказен герой, което превръща и самата среща с него в приказка. Повреденият самолет се приземил в автоутопията
на пилота. Среща с малкия принц е вътре фаза, и то в самотния аз. Тя е между два негови модуса във времето. Този на детството и този на зрелостта. Откъдето идва и смайващото влияние на тази книга. Защото всеки го е правил и поне иска да го направи. Да си поприказва за малко с детето в себе си, без да престава да бъде възрастен. Защото това е продухване на каналите на въображението. Излизане измъкване от примирението, което житейските маршрути неизбежно носят. За Екзюпери те са много. От работата в фабриката за тухли или камиони, през журналистиката или литературата, до летенето. А то, особено в тези години, е колкото един от поредните житейски маршрути, толкова изход от тях. Живот между живота и смъртта. Като разбира се, са важни успешните полети, за Екзюпери те са стотици, но сякаш още по-важни са неуспешните. Защото само тогава може да се измъкнеш от житейските предначертания и да срещнеш детето в себе си, малкият принц. Екзюпери, който вече се е примирил да бъде разсъдителен възрастен, най-напред трудно го разпознава, не вярва на очите си. Но после постепенно започва да изпълнява желанията му, да го разбира и да му вярва. Докато накрая се отъждествява с него. И когато малкият принц изчезва, той самият се превръща в малкия принц. Детето е убедил възрастния да му отцъпи мястото си, за да може животът му да си върне смисъл. Хората тук при теб, каза малкият принц, отглеждат 5000 рози в една и съща градина и не намират това, което търсят. Не го намират, отговорих. И все пак това, което търсят, може да се намери в една единствена роза или в малко вода. Разбира се, отвърнах. Пих от водата. Дишах леко. Призори пясъка има цвят на мед. Чувствах се щастлив и от този цвят. Защо тогава съм се мъчил? В Малкият принц сякаш склерозата е метафора на възрастта. Защото с годините, с подчиняването на стереотипите и на очакванията към теб, започваш да забравяш, да се отказваш от това, което вече си знаел. Само детето притежава целия смисъл, без да го съзнава. Както Адам и Ева в рая, преди да откапят плода на познанието, когато са невинни именно като деца. Бог ги наказва със следност, но така фактически удовлетворява желанието им да познават. И земните хора в броените дни на живота си, средно около 30 000, трябва мъчително да възстановяват целостта, вечността, която вече са имали. Да искат да се върнат в изгубеният рай, който сами са напуснали с грехопадението си. В това като че ли е иронията на Бога към желанията на възрастните. Много хора по света четат Малкият принц като философска книга, направо като Сократови диалози, защото тя фактически е приказен преразказ на Платоновата теория за познанието като спомняне. Само че разположена по оста на човешкото време. Детето, което без да знае, знае всичко, и възрастните, които са го забравили, и най-многото, което могат да знаят, е, че нищо не знаят. Като самия Сократ, който пък като Малкият принц сам пожелава отровата, за да се измъкне от този тленен свят. Първото, което детето знае, а възрастните забравили, е да не се бои от течащото време, от смъртта. Защото тя не е обратното на живота. Едно и също са. Детството не различава тукашността от отвъдността, приказките от реалността, земята от небесата. Въпрос само на гледна точка. Дали ще е просто шапка или боа покълнала слон. Тъкмо в това е космическата перспектива, която носим със себе си и от която сами сме се отказали. Тъкмо за това Малкият принц идва от космоса и тъкмо за това се появява в пустинята. Защото какво е пустинята? Земна или небесна гледка? Можеш ли след пясъчния безкрай да кажеш дали си на своята или на чужда планета?
В пустинята изчезват всички граници. Тя е сливане между края и безкрая, между живота и смъртта. Място на спомнянето му, а това значи на познанието. Хората, които обитават, вярват, че между тях живеят духовете на мъртвите, дошли тук, когато най-после са си върнали цялата истина. Пустинята е пясъчна библиотека, в която броят на книгите и е равен на броят на писачинките. Преди смъртта си, заради страха си от нея, което значи от грехопадението си, което пък значи от самите себе си, възрастните не могат да познаят живота, истината за него, просто защото не могат да я понесат. Предпочитат да се самозаблуждават, да си създават илюзии, да се крият зад фалшиви представи. Тук някъде, макар и отдалеч, се чува гласът на немския философ, песимист Шопенхауер, на светът като воля и представа. Представите не показват същността на битието ни, а я опаковат, за да скрият тленността му, да отклонят погледа ни от нея, да ни разсейват, докато така или иначе трябва да следваме земния си път. Те се раждат, защото възрастните не умеят, както препоръчва Малкият принц, да гледат със сърцето си, а само с очите си. И то очите на страха. Кои са тези фалшиви представи? Парите, властта, суетата, пороците, редът, дори науката. Те също са персонифицирани като обитатели на планети. Превърнати са в смешно печални герои. И тук вече Екзюпери се приближава по-скоро към Ницше, защото иска да ги разруши. Но не както немският философ казва за себе си с чук в ръка, а някак добронамерено, без да се намесва, като ги остави сами да рухнат пред Малкия принц под тежестта на собствената си глупост и нелепост. Защо обаче тези фалшиви герои представи са в небето? Както в Библията, синът на Бога слиза на земята, за да спаси хората от греховете им, така в Малкия принц греховете им са качени в небесата, за да покажат своята неудържима претенция. Тази тънка книжка сякаш е Библията разказана наобратно, което е едно от възможните обяснения за нейната популярност, близка до тази на самата Библия. Но аналогията може да е и пряка, защото Малкият принц е небесният принц, дошъл на земята, за да спаси пилота. И буквално, защото самолетът му е катастрофирал, и морално, защото се е примирил със светът на възрастните. Прави го както Исус, като се жертва. През нощта не съм усетил кога е тръгнал. Измъкна се безшумно, когато го настигнах. Вървеше решително и бързо. Каза ми само: ти си тук. И ме хвана за ръката, но още се измъчваше. Сбърка, че дойде, ще ти бъде тежко. Ще изглеждам мъртъв, но няма да е вярно. Аз мълчах. Разбираш ли, много е далече. Не мога да взема това тяло, много е тежко. Аз мълчах. Но то ще бъде като стара изоставена черупка. В старите черупки няма нищо тъжно. Аз мълчах. Той малко се обезсрачи, но направи още едно усилие. Аз също ще гледам звездите. Всички звезди ще бъдат кладенци с ръждясъл чекрък. Всички звезди ще ми дават вода. Сега и той млъкна, защото плачеше. Тук е. Остави ме да направя сам една крачка. Седнах, защото не можех вече да стоя на крака. Той каза: това е всичко. Само една жълта мълния до глезена му и нищо повече. За миг остана неподвижен, не извика. Падна бавно, както пада дърво. Нямаше дори шум, заради пясък. Вярно, пилотът е спасен. Защото след срещата с детето в себе си е спомнил онова, което може да се види с сърцето. Сега обаче
той вече трудно понася не тледността, а фалшивите представи, които я крият. И може да се подозира, че няколко години по-късно сам насочва самолета си надолу и се разбива и така се спасява за втори път. Малкият принц може да бъде четен и като предсмъртно писмо на Екзюпери, резултат от събудилата се в него суицидалност след срещата с детето. За нещо подобно пише и Селинджер в разказа си "Идеален ден за лов на рибка бананка" за ветерана от Втората световна война Сеймур Глас, който в същия този идеален ден, след срещата си с малката Сибил, се самоубива заради еснавщината на тъща си, жена си и всички възрастни. Суицидалността на Сеймур, както и тази на Екзюпери, освен метафизически, е исторически предизвикана. След толкова много смърт, безмислена, по фронтовете и лагерите на войната, губиш воля да се съпротивляваш, сякаш нямаш право да останеш жив. А и дори да останеш, си загубил вътрешната си автоутопия. Станал си изгубено поколение. То се появява след Първата световна война в литературата и на него принадлежат големите американски писатели Хемингуей и Фицджералд, които емигрират от щатите в Франция, за да търсят спасение от себе си. Едва ли го намира, след като и двамата, рано или късно и пряко или косвено, се самоубиват. Екзюпери сякаш създава Малкия принц между 1941 и 1943 година, за да предотврати появата на следващото изгубено поколение след следващата война. Той отново обръща фигурата и емигрира от Франция в Щатите, за да напише книжка, която да върне вътрешната автоутопия на човека, преди да се отказва напълно от нея и да свърши като Сеймур Глас. Малкият принц оспорва популярната максима, родена от ужаса на Освенциум или Холокост, че при толкова много смърт не е време за поезия. Написан точно по това време, той настоява, че е точно време за поезия. А и за смърт, но не насилствена, а пожелана. И че те нерядко са едно и също. Затова авторът има право да постъпи като своят герой, дошъл и отишъл си от земята заради любовта си към едно цвете. Малкият принц по нищо не прилича на алчната Лолита. И твърде малко прилича на безразличната Сибил, която Сеймур среща сред пясъците, но не на пустинята, а на един хотелски плаж. Всъщност, това въобще не е книга за смъртта, а за любовта, които отново се оказват едно и също. Защото за да постигнеш любовта си, трябва да се жертваш за нея, както Малкият принц постъпва заради своята роза. Иначе влюбените са обречени да се разминават, оплетени в ревност и капризи, каквито са и отношенията между Екзюпери и неговата роза, както той нарича съпругата си Консуело. Поне докато не написва Малкият принц, който може да се чете и като любовно писмо към нея, защото там са думите, с които опитомява, преди да изчезне завинаги от живота й, както и самия Малък принц изчезва от неговия. А защо това да не е и паметта на благородническата кръв на Дюсент Екзюпери? Задължителният жест на рицаря към дамата на неговото сърце, към розата, за което той загива в необявен дуел в залеза на аристокрацията. С Богом, каза Малкият принц. С Богом, отвърна лисицата. Ето моята тайна, много е проста. Истински се вижда само със сърцето. Същественото е невидимо за очите. Същественото е невидимо за очите, повтори Малкият принц, за да го запомни. Времето, което си изгубил за твоята роза, я прави толкова важна. Времето, което съм изгубил за моята роза, каза Малкият принц, за да го запомни. Хората са забравили тази истина, рече лисицата. Но ти не трябва да я забравяш. Ти ставаш завинаги отговорен за това, което си опитомил. Ти си отговорен за твоята роза. Аз съм отговорен за моята роза.
повтори малкият принц, за да го запомни. Аз срещнах моята Роза 33 години след като се бях научил да чета и да пиша. И на възрастта, почти, на която Екзюпери пише Малкият принц. Тя самата не беше кой знае колко по-млада от мен и затова я поканих да изживеем заедно втората половина на живота ни. Съгласи се, само ако не е сред възрастни, независимо от възрастта им. Загледам в цвета на косите й, съвсем като този на лисицата в Малкия принц, си позволих да редактирам една мисъл на френския философ Ролан Барт, което до тогава ми се струваше съвсем достатъчно. Той казва: всичко е език, само смъртта е събитие. А аз допълних: всичко е език, само смъртта и любовта са събития. Мисля си, че книгата на Екзюпери успява да излезе извън езика и да стане събитие, защото доказва, че любовта преодолява смъртта, че ако обичаш, си връщаш безсмъртието, което грехопадението ти е отнело. Може да го постигнеш и като се поддадеш на суицидалния нагон в себе си, но можеш и да продължиш да живееш и да опитомяваш. Защото Малкият принц и Екзюпери отдавна вече са на своите планети. Но лисицата, тя продължава да е тук някъде между пясъците на пустинята.